Сборникът «Младо село» е подготвен по проект, финансиран от Националната програма за младежта. Той представя 12 житейски истории на млади хора, шестима от героите в това издание са жители на различни селища от община Тунджа. Това са 6 вдъхновяващи истории на млади хора, намерили място в този сборник с финансовата подкрепа на Националната програма за младежта 2016-2020. На страницата на този сборник е отразена историята на боксера Даниел Асенов, който споделя, че предпочита Кокорево пред големия град. Има и история за едно момиче от града, което предпочита да отглежда децата си заедно с съпруга си в Калчево. Това е Деница Колева. За избора да живееш на село разказва и Пламен Петров, който предпочита живота в красивото тунджанско село пред Америка и големия град. Дипломиран икономист с отлични възможности за реализация, Пламен избира да се върне в генерал Инзо. Пламен, и може би се сещате, беше кандидат за кмет, даже на генерал Инзо, на предните избори. Младо момче на колко е Пламен? 27-8 години. Село Бояджик е известно с три неща. С бояджишкия бунт Джона Танасов и с боксов клуб Априлец. Това го казва младата юристка Пламена Парапанова, която е тук между нас, и споделя, че Бояджик за нея съчетава в едно минало, настояще и бъдеще. Атанас Петров е от село Голям Манастър. Завършва средното училище в Скалица, а сега учи за агроном в Аграрния университет Пловдив. Той споделя, че обича земята толкова, колкото и семейството си. Мартин Атанасов от Межда също учи в Аграрния университет Пловдив. Има ясен план за бъдещето си. Чакаме го вече като дипломиран специалист да се върне и да работи за община Тунджа. При мен ситуацията е малко по-различна, понеже към настоящия момент все още карам правоспособност и юридически стаж и в момента живота ми се движи успоредно между София и Бояджик. Тоест двете крайности, като към настоящия момент съм общо взето пътник. Постоянно системен. До днес бях на село, от сега след конференцията отново заминавам за София, понеже съм на стаж. И селото дава много. Просто към настоящия момент трябва все още от чисто квалификационна гледна точка и образование, и конкуренция, и знания дава все още повече на мен, но към настоящия момент се движим в двете крайности. Честно казвам, нямам абсолютно тотално изграден план, който да следвам, просто изчаквам да завърша, за да видя как ще се развият нещата. Насочила съм се като магистратски изпити, говоря за съдебна система, така че най-вероятно може би Ямбол, Бояджик, нещо такова. Казвал съм Атанас Ангелов Петров, съм роден в град Ямбол, живея в Голям Манастир от как съществувам. Уча в Пловдив, в Аграрния университет, занимавам се с земеделие и животновътство и това ми е приоритета. Трети курс съм лозаро-градинар. След това завръщам на село и започвам усилено земеделие и животновътство. Мартин, както и Даниел, и Пламена, и Атанас, които са намерили място в този сборник, са част от стипендиантите на община Тунджа. И накрая, разбира се, да изкажа благодарност на Центъра за европейски инициативи за съвместната работа и доброто сътрудничество по този проект. Търсете подкрепа, популяризирайте своите идеи, действайте с размах, включително и в социалните мрежи, участвайте в диалога с местната власт при формирането на младежки политики. Това са начините да бъдете активни на село според Центъра за европейски инициативи.